Ето това е 5 тона и половина, ние купувахме такъв преди. Има в момента за $13,200 и на живо е много сериозна машина и е много изгодно. Това е нещо, за което има нужда. 2300? Yeah. Това са часовете, 2300 часа. 2019 година над 2000 часа. Ето го как изглежда. Ето другия, който ни интересува. Той го има в два варианта, другия тук не се вижда, защото е в тая част, където работят. То нарочно е така. Това му е оригиналната, как да кажа, оригиналният вариант без кабина. Но те са му направили подобрен вариант, като са го рециклирали. И подобреният вариант е на същата цена с кабина, като той е. 13,400 тук в фабриката имаме много ефтин транспорт и много ефтино, почти без никакви такси в България. Това нещо, между другото, официално няма мито в България и съдействие за документи. Много ефтино ще излезе да си го получи човек. Още един правим обзор. Комацо. Ето го тук. Комацо. И този е 3 тона и половина. 2019 година, около 2000 часа, 14160 тук на място. Ето този е пак Комацо, 3 тона, 13800, 2018 година, 1800 часа. Ето още един 3,5 тона, този е 19 година, също е на малко часове и този също е около $13,500. Тук има една машина за някой, който иска да си угоди, да има най-доброто нещо. Това е Caterpillar. 5,5 тона, на който му трябва малко по-сериозна машина. Това е малко по-скъпо от другите. Това е 18 000 тук в фабриката. Обаче е много сериозна машина. Още едно Комацо, доста приятно. Това също не е много скъпо. Малко над $11,000. Ето му модела тук. 1,8 тона. Ето как изглежда. Още един супер хит. 170 часа. Това е чисто ново. 2023 година. $21,000. Сани. Мерцедеса. В тия машини. Това е 7 или 7,5 тона. Сега ще ги питам. 7 or 7.5? 7.5 tons. Ето 7,5. Да. Про. Версия Про. Ето го как изглежда. Много хубава машина. Ето това тук е хит. Значи това също е избрана оферта, която може да замине всеки момент, защото има хора тук чакат за него. Това е 5,6 тона, за който трябва да работи. Нали, знае, че това е много добра машина. И внимание, цената е най-добрата тук на борсата. Това е 21 година, с под 1000 часа има и е $11,950. Просто без пари. И това е избран модел, понеже всичките са на различни цени. Това е топ офертата тук на този пазар. Ето да го покажа така отстрани. Ето тук има един много интересен, такъв комбиниран колесен багер. Това нещо е китайска марка, неизвестна, обаче всъщност е много голяма и добра. Това е 9 тона и това нещо струва $43,000. Абсолютно чисто ново. И много е интересно, че двигателя му е Кулмин. И всъщност всичките неща са направени много добре. Ето виж, това се отваря, да. Той му вика сплит бакет на английски. And 4 drive. И 4x4. Ето тук. 4 drive. And extended arm. И с разширяема ръка. Това нещо много хора ме питаха от България за рециклиране втора ръка. Те им всъщност имат нови. Ето да покажа колко стабилна машина. Това нещо е просто гигантско. Много сериозна машина. И в Китай не се води, че е популярна марка и заради това, как да кажа, така, няма много висока цена. Това всъщност е без пари за такава машина.